Това е улица Витоша в Дунавци. Тук живеят десетки семейства, но споделят. 40 години вместо асфалт получават обещания. Ние очакваме мама от кмета да дойде да види това Видински. Знам, че от Скорчев не зависи нищо. Всичко зависи от Видински. Що парите отиват при него. И да дойде тук да види, да слима улицата. Но кметът идвал последно в предизборната си кампания и обещал улица Витоша да бъде асфалтирана. И доказателства няма. Кмета нашия няма тия сили да направи улицата, след като не е му отпуснато средства от Видин. Освен неудобството, улицата кара жителите тук да се срамуват да слязат в централната градска част заради кълта. И по магазини ни е срамота да влизаме, защото сме кални, налагани се и живи хора сме по болници, по аптеки. Нас ни е срам да влизаме. Ни казва, къде живеете вие, бе? Кой век живеем и ние? Обръщаме се към вас за помощ, защото вече не знаем към кого да се обърнеме. Искаме тази улица да се оправи един път за винаги. Вече не искаме само обещания, празни приказки. Искаме действия. Омръзнани, детето ми да ходи, омръзнано, детето ми да ходи кално на училище. Доведохме го в Германия, той не иска да живее в Германия. Иска България, иска град Дунавци. Иска да се живее на улицата Витоша. Ама нашата улица Витоша е кална. Колко пъти? Се молиме. Той знае за тая улица, обаче... Явно молитвите не са стигнали. Не знам. Молиме се, дано тоя път да решиме този проблем. Ако в кратки срокове не се вземат мерки, хората са готови и на мащабни протести.